Нищо не съм забелил, ти нищо не си говорил. Доказана шматка. Доказана шматка в пламене. Ти искаш сини камъни, ти си ти да ходиш. То там иска ходене пламене. То там... Иска, иска време, не ходи. Но, не ходи, не иска, не време. Ходи ли време, да. Не да ми пиш по 6 часа кафето, като ми го хрен. Пейки. Ти не ставаш. Не ставаш, аз ще ни пожути, като не ставаш. Нали да видях какво обиколи? Отидахме в Велики Преслав и ти не, не искаш да идиш в музея. Там на всеки да ти говоря повече. Какво ще държи в музея? Нали това сме тръгнали да гледаме. Аз града, то ми града не ти ли ясно кое има? Заведения, барчета, банки. Закуски няма. Да, и закуски няма, да. Колко да я казвам хората? Абе нищо няма да казвам. Не, не, аз трябва да се обая на майка, какво да я казвам? Ами, ами да. Не, ще я казвам, най-късно. А как ти се цъва? Ти коста с тебе? Ми добре, не знам. Кой ще самото пътес? Знаеш колко ти са? Сега е 4. 3. Кот е лъжера, но то доказано не няма много от там. Ще трябва да колко от... Ще видя колко от кот е лъжера. Те и обяви не искаха за пещерата да ти дигнат и сега неща да ти дигнат. То трябва група. Група да говориш. Явно и тази иска група. Звъдете и ви, бе. Да останем група. Общо 10 души. Оле, ти наистина е вярно. Кое? Факт! По-лесно е да останеш буден до 6 часа, колкото да останеш 6 часа. Не, да. Кравите му. Твърдица! Те! Няма пострадали пътници, се случихам така. Това като е продължил движението се продължи, след като е бил сменен живот. Не, не пиша никога. Не, бе.
търсиш соя. Черна мамба. Тибетска. Тибетска особница ли търсиш? Топлена. О, дай дървенца. Давай ги. Дай върнем там на той нали се е преместил в новия апартамент? Ще има да чака, я покажи бе, да варя си ляка, най-хубаво. Добре, добре, мазикам се, ти пък ни показвай. Добре, добре. Ну,
Australia. У нас? Мы викачили в новия пакет. Не, не, ме. Прорвал се специално да ма чака. Друго, в Australia. Ще чакам кизинци. Не знам. Аз го пратих да се ляга, той е при коя спа, не знаеш ли? Ти не знаеш ли? Ще спъна много пътила. Давай! На кой ще спиш като на новото, на новата спалка. Само интере, само интере. Как ты сказал? Само арсенал, само арсенал. Казавод. Кабарна? Террария, да. Ты кому каза? Стабил интер, усвен там интер. Ха-ха-ха! Ооо! Ще почи ги реши. Да пусни вентилатора, кажи му, да пусни вентилатора. Не извърти някой соп, както караме. Да, лека по лека. Почва да се появяват.